Правила, включващи дневния ред, изчитането на всички точки, които попадат в заседанието на народните представители. Сега обаче отиваме към кулоарите, защото там очевидно ще е по-интересно поне на този етап от заседанието на депутатите. Атанас Славов от Демократична България. Виждам го вече, го чувам, надявам се. Здравейте, здравейте да ви чуя. Здравейте. Да. Чудесно. Добре, господин Славов, сега вчера, между другото, по време на паралелно на гласуването и на обсъждането на решението за това да дадем военно-техническа помощ на Украйна, се проведоха два протеста и по време на единия протест Цецка Бачева от ДСБ заяви пред камерата на Нова, че е взето едно проформа решение, с което уж помагаме, но не с всичко, което можем. Това е точен цитат. А думите и гласяха още, че по този начин се връзват ръцете и на правителството до някаква степен. Съгласен ли сте? Проформа решение ли е това? Аз не мога да коментирам думите на госпожа Бачкова, но това, което наистина е важно да се каже, че това решение съответства на искане, на съвсем конкретно искане, което украинското правителство, представено от посланика си в София, отправи. Всички депутати получихме писмо от украинското посолство, което посочваше точно тези конкретни искания, които залегнаха в решението. Но през цялото време трябва да отбележа, Демократична България отстояваше тезата, че правителството трябва да получи широк мандат. И това беше и нашия проект на решение, внесен преди повече от месец, за даване на широк мандат за предоставяне на военно-техническа помощ. И мисля, че това беше по-правилният подход, защото да, в момента Украина иска от нас тези конкретни неща, но след една седмица могат да се появят други въпроси, и включително искане тогава за конкретно въоръжение. Какво става ли? Да. Ще ви кажа директно. Конституцията е в момента възлага на Министерския съвет, по силата на член 105, да осъществява външната политика на страната. Реално погледнато, Министерския съвет не се нуждае от решение, от мандат от Народното събрание, защото това е изцяло в неговата компетентност. И се надявам веднъж вече, когато има такова парламентарно решение, макар и по конкретен повод прието искането на украинския посланик, Министерския съвет доста по-свободно да подхожда по тези въпроси. Имаше ли нужда Украина обаче Украина поиска наистина въоръжение, да дадем въоръжение? Имаше ли нужда обаче Продължаваме промяната да получи този мандат от парламента, за да запази жива коалицията в пълната и цялост? Говоря за БСП, да. Самия факт, че беше приет именно проекта на решение, предложен от мандатоносителя, показваше, че те имат своите аргументи да настояват именно за това решение. Разбира се, един от тези аргументи беше свързан с коалицията, но тук е мястото да кажем и трябва да е ясно на всички. Ако това правителство не даде оръжие или не окаже военно-техническа помощ, няма друго българско правителство, което да го направи. Стабилността на коалицията в този смисъл е условие България да може да предоставя онази помощ на Украина, от която тя се нуждае. И дебата, който видяхме вчера, не можем след зверствата, след военните престъпления, след геноцида в Буча, в Бородянка, в Ирпин, в Мариупол, все още да спорим, трябва ли да подкрепим Украина с въоръжение или не трябва. Това е безумен спор. Разграничавате ли се и бихте ли определили като позорна, цитирам тази модерна напоследък дума, която се използва от политиците, като позорна позицията на вашия коалиционен партньор БСП? Срам ли ви е пред Украина, срам ли ви е пред Запада от позицията на вашия коалиционен партньор, ако щете? Аз съжалявам и Демократична България съжалява, че толкова късно се взе решение за военно-техническа помощ. Ние настояваме за това от самото начало. И макар колегите от БСП да имат своите легитимни аргументи в рамките на своята избирателна общност, аз считам, че българския национален интерес изисква ние много плътно да подкрепяме Украина и военно, и хуманитарно, и финансово. Това е израз на нашата принадлежност към свободния и демократичен свят. И нещо много ясно и конкретно трябва да се каже. Ако Путин не бъде спрян в Украина, той ще продължи напред. Ще продължи към Молдова, ще продължи към Прибалтика, вероятно ще продължи и в наша посока. Ние имаме ясен национален интерес Путин да бъде спрян в Украина. Господин Славов, към финала сме на нашия разговор. Кажете ми, само за да затворим темата конкретно за това решение на мандатоносителят да Продължаваме промяната, което подкрепихте в залата, и да преминем към ембаргото на руския петрол като финал.
кажете ми какво бихте заявили на хора, които имат тези, които са против въоръжаването на Украйна, с аргумента, че така конфликтът ще продължи по-дълго и че такава стъпка не е правилна. Костадин Костадинов ще включим в минутите след 9:30, лидерът на Възраждане. Те бяха групата, която не подкрепи вчерашното предложение. Бих казал, че за тези групи хора по-важна е лоялността към Русия, а не защитата на българския национален интерес. Това е единственото, което ще кажете? Да. Добре. Ембаргото за руския петрол. Подходяща ли е и правилна ли е така позицията и желанието от страна на България, изразено от Асен Василев в интервю пред Капитал, за това, че ако има възможност, България ще настоява да е извън списъка на държавите, които казват изцяло не на руския петрол, заради скока в цените? Принципна позиция на Демократична България е, че колкото се може по-скоро ние трябва да се освободим от зависимостите от руския и газ и петрол. Разбира се, има и реалности, с които не можем да не се съобразяваме. Но перспективата трябва да е ясна. Да прекъснем тази зависимост, защото тя не е само енергийна. Тя, за съжаление, се превръща в политическа, в геополитическа. И колкото по-скоро се освободим от тези зависимости, толкова по-добре за България можем да определяме сами своето бъдеще напред. Благодаря ви много, господин Славов, за това, че се включихте в нашия ефир. Успешен работен ден да имате. След малко продължаваме с още включвания от кулуарите. Очакваме лидерът на Възраждане Костадин Костадинов. Имаше и протести през изминалия ден в София. Какво обаче предстои в днешния ден? Вижте сега накратко в новините и продължаваме обратно тук. Новините, колеги.